Едно от нещата, които правят звездите неустоими, е ослепителната усмивка. Известните актьори владеят умението да се усмихват с и без повод. Заради неподредени зъби можеш да се разделиш с много роли. За красивата усмивка на нашите бъдещи звезди ще се погрижи носителят на световна награда в златна категория и европейска награда за най-добра практика доктор Гайс. Добър ден! Добър ден! Как сте? Добре сте дошли в нашия център. Аз съм доктор Гайс, това е доктор Бянова и доктор Петкова. Ние в нашия център ще се грижиме за вашите усмивки. Както знаете, усмивката е визитката на един човек. Тя е много важна за всеки, пък за човек, който е звезда или иска да стане звезда, това е необходимо важно. Само лупите някой да ми даде. Конкретни оплаквания имаш ли? Ами, май не. Имаш много зъбен камък и трябва да се грижиш повече за своите зъби. Нали ги виждаш как е? Да. Да. И тук даже имаш така леко отдръпване на венеца, зъбен камък. Това е причината на отдръпването на венеца. Имаш една фрактура на първи зъб. Да. Нали го виждаш? Сега при тебе аз те предлагам да направим едно така почистване, грижи малко за венеца и избелване и възстановяване на счупвания зъб с бондинг. Тук имаш един кариес на преден зъб. И тук един. А иначе си добре. Тук имаш един проблем. Червената естетика при тебе е нарушена. После на снимките долу на компютъра ще обясня. Много хубава усмивка имаш, лъчезарна. Тук виждаш ли някакъв проблем? Така искам да гледаш и да ми кажеш дали е така в усмивката. Виждаш ли някакъв проблем? Да, един зъб сякаш е по-голям от другия. Но точно така. Виж какво око имаш. Ние просто ще оперираме венеца. Това е една пластика. Моля се, не дай да плачеш сега. Няма да плача, но... А това е разстояние между двата зъба от кога? Откакто се помня. Да. Този дефект, който имаш, от липсващия зъб, ще говорим за него отдолу, като слезнем, да ти го покажа и да ти обясня как стои въпроса. А иначе, общо взето си добре. Сега ще ти покажа твоите зъби. Тук нещата са по-различно стоят. Това не го показвайте. Имаш два проблема всъщност. Единият е малко по-сериозен. Това е липсване на долният зъб. Но тук е проблема, че няма достатъчно място за имплант, за да може да се постави и да се възстанови този зъб. Ще минеш на другите процедури, които са поддържащи за зъбите, за венците, за избелване и така нататък. Относно твоята усмивка, по принцип, е добре, но имаме два проблема при тебе. Единият проблем в червената естетика, това означава в венеца. И сега ще ти покажа, ако гледаш към зъбите. Виж този зъб, къде е му нивото към венеца, виждаш ли? А другия по-нисък. И това създава проблем визуално. По принцип в естетиката е най-важното първите два зъба. Те максимално трябва да бъдат симетрични, еднакви и еднакъв цвят. Ти някога носила ли си апарат? Не. Не си носила. Но знаеш, че имаш ортодонски проблем. Тоест зъбите не са там, където би трябвало да бъдат. Не бих казала, че знам. Не са ти казали? Не. Добре. Може да погледнеш и тук или там, където ти е удобно. Ето твоята усмивка. Малко ще я направя по-голяма. Погледни, от кучешките зъби назад не се виждат другите зъби. Тоест горната челюст ти е по-тясна. Така. И затова зъбите са навътре. И като са навътре, ето виж как тук се образува едно тъмно пространство. Това се казва в нашите среди букално пространство. Другото, което ето предните ти зъби, те се виждат, нали, не са на правилните си места. Решението при тебе
е с бреките. Трябва да движим и зъбите. Ние трябва да разширяваме горната челюст, съответно малко и долната челюст и трябва да ги подредим зъбите отново. Красотата по принцип е хармония на усмивката, говоря. По принцип за всичко не е, но особено усмивката, тя е хармония. Нали? Зъбите трябва да бъдат в хармония с меките тъкани, с устната, с носа, с лицето. Ти имаш хубава усмивка, имаш единствен проблем, то е малък, кучешкият зъб горе в ляво, леко те завъртен. Това е единственият проблем, който в твоята усмивка вижда. Тя е специфична за тебе, така да кажем. Както виждам при тебе, трябва да се направи професионално почистване. Тези всичките отсветяване по зъбите, при тебе е лошото, че са на фронталните зъби. И когато се усмихваш, те се вижда като черна ивица към белотата на зъба и разваля, така да кажем, картината на усмивката. Да. Никой не иска да. Стига! Вижте колко много пъти. Нямате ли фотошоп нещо? Няма нужда от фотошоп. Ние така ще ги направим, че после само ще се хвалиш с усмивка. Да, добре, супер. Това са ти, не знам дали се разпознали се или... Не, разпознах се, не. Добре. Сега имаш много очаровна, лъчезарна усмивка, перфектни зъби, поздравление. Това, моля ви, не го снимайте. Така че като усмивка при тебе няма какво да правим. Принципно нямаш нужда от някакви сериозни корекции. Продължавай се същия дух така да се грижиш за своите. Вие сте най-страхотният заболекар, при който съм. Благодаря много. Не, аз ви благодаря. И ти си много добър пациент, като гледам перфектно.